Отново Мерцедес S350 дизел 4 Майбах пакет Full X3. Всичко каквото се сещате е вътре, в абсолютно добро състояние, 132-3 хиляди км, махагон с хубава тапицерия и така. Оставил съм телефон за връзка. Финансирането е само чрез банка или плащане пари в брой. Телефона за връзка, както ви казах, е отзад. Който желая да заповяда, телевизии, сателитни проследявания също има и така.